Перперек представлява едно от най-загадъчните места на Балканите, където и до днес могат да се наблюдават монолитни изсечени конструкции, които не се вписват нито в античната, нито в средновековната архитектурна традиция. При по-внимателно разглеждане на терена се виждат ясно оформени детайли, стъпала, площадки и прецизни ръбове, които очевидно са били част от стълбищни системи. Някои тези части често са буквално откъртени, сякаш са били подложени на внезапно и мощно въздействие. Въпреки разрушението, повърхностите на някои от запазените участъци остават гладки, което говори за висока степен на обработка. Изсечен е директно в скалата от вулканичен туф, мек материал, който позволява прецизна обработка, но и лесно се руши при високи температури или внезапно налягане. Възможно ли е тези следи да свидетелстват за катастрофално събитие, довело до унищожаването на цивилизация, съществувала преди древните българи? Какво може да предизвика такъв цивилизационен срив? Природен катаклизъм с глобален мащаб? Война с неясни технологии? Или, може би, нещо, което напълно е изтрило следите на тази култура от лицето на Земята? Ако допуснем, че тези монолитни конструкции са част от по-древен пласт, предшестващ известната ни история, тогава датировката на всички мегалитни и скални обекти трябва да бъде преразгледана изцяло. Същият почерк може да бъде открит в Перу и дори под водата, близо до бреговете на Япония. Как е възможно култури, разделени от хиляди километри и предполагаемо несвързани, да използват идентични инженерни решения? Дали това не е доказателство, че някога е съществувала глобална, предкатаклизмена цивилизация с общи знания и технологии, която е оставила следи по всички континенти? Тези наблюдения пораждат още един логичен въпрос. Защо нито един от по-късните народи не е успял да възстанови този стил? Отговорът може би се крие в това, че те са наследили разрушени останки и са ги използвали, без да разбират напълно тяхното предназначение. Общият стил на Перперикон и Куско се изразява в няколко характерни белега. Монолитна обработка на естествената скала, плавно съчетаване на геометрични и органични форми, ориентация по астрономически оси, внезапно прекъсване в технологичното ниво. Тези сходства предполагат наличие на общ инженерно-архитектурен модел. Възможно ли е това да са остатъци от глобална цивилизация, съществувала преди последния голям катаклизъм, продукт на една и съща традиция? Това означава, че древната човешка история е много по-дълга и взаимно свързана, отколкото приемаме днес. Двата обекта изглеждат като отломки от един и същ архитектурен език. Език на цивилизация, която е мислела в глобален мащаб.